Днес ще ви покажа промяната на едно такси Hyundai, което дойде за рециклиране на фаровете. В момента фаровете изглеждат по този начин. Сега ще ви покажа и как светят. Ето тук светна единия, а там другия не се вижда, но всъщност свети. А сега и с луксметър ще измерим колко светят. В момента луксметър е на единична настройка. Максимална стойност за шофьорския фар около 230 лукса. За пасажирския фар тук в момента сме без да сме в неговия фокус. Тук сме в фокуса на фара. 88. След малко ще ви покажа вече какъв е крайният резултат от моята работа. Тук виждате едно допълнение, което съм направил за красота, а именно така наречените Devil Eyes. Демек лупата си мени цвета, когато си на габарит. Вижте визията вече каква е. След секунда ще ви покажа и как светят, колко светят, а малко по-късно ще изляза и навън. Това е готовия вариант. Сега ще ви покажа как свети. Ето и колко свети. Лазерни прожектори вградени. И нека да видим. Помните, 230-40 лукса имахме. Тук показа единица, защото вече сме над 1999. Тук отново показа единица, защото сме над 19 999. И чак тук на по 100 имаме 25, 26, 27 хиляди. 28 хиляди лукса, даже 30 200. Значи 100 пъти и над 100 пъти повече светене имаме от шофьорския. А от пасажирския пък хептен, защото там имахме едва 80, а тук имаме 32 000. Дългите също са направени на LED. Лазерните лупи също светят за дълги. Чувате ги как цъкат. Корнеринга също е направен, демек при завой, и халогените също са LED. Ето по този начин светят и вече при пълна тъмница тези фарове. Това са къси светлини, а това са дълги. Прави ден на 300 метра напред. Аз съм Оги Фарова ОРГ. Ако искате и вашата кола да прогледне, потърсете ме. В Google ми има координатите. Във Facebook също може да потърсите Фарове ОРГ, в TikTok и в YouTube. Последвайте ме в социалните мрежи, ако искате да виждате по-нови